bet parin davam yunga tuizamene beda. Ей, внимавай, капитане, блуснала ни е скала. Пет пари не давам юнга, той за мен е беда. Капитане, капитане, падна твоята лула. Ето ва е вече много, той е истинска беда. Римите не са идеални и мелодията накуцва, но какво да правя? Всичко измислих сам. На мене ми хареса, защото си истински приятел. Мани, а сега какво ще правим? Ще се връщаме. Ще посрещнем делфините. Ще те запозная с татко и мама, с ловкия, мечтателя, дръзкия и дебелия. Все приятели на татко. Тогава да вървим! Мани, харесва ли ти плуването ми? След няколко дни ще бъдеш като риба. Това пък какво е? Не съм виждал подобно нещо. Настигаме прочутата Глаглаба Зубадуза, царицата на медузите в нашето море. Виждаш ли каква е голяма? Тялото й е направено от полупрозрачна материя. Виж какви цветове. Най-малко 25 цвята. Но не ми харесва. Струва ми се, че е направено от пихтия. А другите медузи какво правят край нея? Това са придворните й дами. Придружават я навсякъде. И внимавай! Щом я доближим, трябва да я поздравим учтиво. Глупава е, безчувствена е, но държи да я поздравяват учтиво и да се възхищават от красотата й. Освен това, иска да изговаряме цялото й име. Глаго Абазубадуза. Глаго Медуза. Шш, по-добре да мълчиш. Аз ще я поздравя. Добър ден, царице! Глаго Абазубадуза! Добър ден, деца! Много сте мили! Какво е това животно до теб, Мони? Моето приятел Челиско! На гости ми и се разхождаме! Царице Глаго Абазубадуза, може ли да ни осведомите какъв е броя на вашите поданници? 3 милиарда и 100 хиляди, почти колкото цялото човечество. Медузите не мислят за нищо. Нито за храна, нито за въздух. Нямат и неприятели. Никой не ги мрази, но никой не ги обича. Нямат въпроси за разрешаване. Просто живее. Студено ли е, топло ли е, вали ли, не вали ли, няма значение. Какво е скръб, какво е радост, не знаят и не искат да знаят. Носят се по течението, вълните ги тласкат по всички посоки. Ако ги разрежеш, не усещат болка. Но не знаят какво е и удоволствие. Това е страшно, Мони. Най-страшното от всички неща. Говорите ли си нещо? Лиско каза, че сте очарователна и че имате хубаво име. Това момче ми харесва. Компанията на възпитани кавалери винаги ми е допадала. Поздравете го от мен и му предайте, че ще се радвам, ако пътищата ни се кръстосат отново. Тогава ще си поговорим по-дълго. На подобни умни теми. Довиждане. Довиждане? Довиждане. На къде отивате? Както винаги, на никъде, където ни стласка това приятно течение. Другите медузи не говорят ли? Само царицата може да говори. Поданниците слушат и я следват. Ужасно! Най-страшното нещо, което съм виждал. Сега да поскачаме отново. Виж! Видя ли? Скачаш почти до слънцето, Мани!
А какво ще кажеш за това? Хе! Преметна си идеално! Браво, Мани! А виж сега! Лиско, на гърба ми! Безполезно е, Мани! Веднага на гърба ми скачай! Дръж се здраво! Как? Стисни ме! Лапите ми треперят! Захъпи ме! Ще те заболи! А знаеш ли как боли от зъбите на акулата? Те до опашката ми! Стисни опашката! Челюстите от рага! Бягате! Къде ще избягате? Аз съм най-бързоходната акула в света! Дръжте, Лиско! Не мога!